Вие мисля, че паднахте от отбора на Митко Димитров или... Митко, но изобщо не обичам да говоря на Изус, но Митко мисля, че тази година не е бил нито един път. Добре. Бихме ги и вкъщи, бихме ги и там. Даже в къщи, този сезон в къщи сме паднали само от Сен-Назер и от Туркуа. Може би има още отбор, но може би това са единствените отбори, които са набили вкъщи тази година. И Митко, със сигурност знам, че през редовния сезон съм го бил и двата мача. Не му го натяквах, въпреки че имах и цяло това право да му го натяквам сега на лагера, но... Не мога да чаквам, но го бих. Да. Абе не, че го казвам, а го казвам. Да. Не мисля, за купата паднахме от Туркуа на полуфинал. С Монпелие, не, от Шумон паднахме и за плейофите. Не съм падал от Митко. Съжалявам, но не грешната информацията просто.